Уважаема госпожо заместник кмет, свещено-иконом Димитър, драги гости, колеги, днес се навършват 145 години от смъртта на Георги Стойков Раковски. Този месец отбелязваме и 70 годишнината от пренасането на костните останки на Раковски в Котел. Позволете ми преди да предоставя възможността на отец Димитър да извърши за упокойната молитва, да ви представя няколко штрихи от атмосферата на последните дни на Раковски. За последните дни от живота на Раковски разказва Григор Начович, посетил го по онова време. Раковски се интересуваше много за народните работи. Четеше вестниците и разпитваше много за България, ония, които идеха от среща, от Дунава. Беснуванията на Митхат Паша го обнетяха. Той постоянно повтаряше: «Ах, защо не съм здрав?» Един ден беше дошъл да го споходи един русенски първенец. Раковски започна да разпитва за България и за Митхат Паша. Той го попита още: дали знае какво говори Митхат Паша за него? Русеницът му каза, че пашата го кълне на смърт. Раковски се позасмя и отговори, че скоро ще се изпълнят клетвите на Митхат Паша. Сломен от тежка болест, на 9 октомври 1867 година, в 2 часа след полунощ, великият български родолюбец издъхва. Както е отбелязано в регистъра за гражданско състояние, умрели 3-ти район Букурещ, свидетели са били Русети Георгиев и Пантелей Юнеско, както и доктор Серджио, лекар-проверител. Край Раковски са били сестра му Неша и братовчет му Никола Балкански. Погребението на големия български син става на следващия ден, 10 октомври 1867 година, в гробищата Щербанвода. Да изпратят Раковски дошли почти всички емигранти българи в Букурещ, много румънци, близки на революционера, служители при чуждите дипломатически представителства в Румъния, журналисти, общественици. Ето спомена на Григор Начович. Пред отворения гроб всички български емигранти наведоха глава. Раковски беше подигал влъчката на много честолюбци, които не се свинеха да го клеветят, но те всички сега пред пръха му се смириха и се принудиха да признаят, че България загубва един буен патриот и един велик син. При погребението на тоя народен мъченик, което стана с разноските на Балкански, присъстваха всичките българи, които живееха в Букурещ. Те се бяха стекли с хиляди. Присъстваха тоже и много румънски сановници, както и някои представители на великите държави. Така свърши бурния си живот един пламенен патриот, който се беше цял посветил на свободата и независимостта на злочестата тогава България. Живял постоянна остра нужда от средства, Раковски умира в дългове. Само 4 дни след неговата смърт върху вещите му е наложен запор. На обявената публична продажба за изплащане на задълженията към частни лица са извадени книгите, униформата, оръжието му. Дълговете му са направени за народното дело, подготовка на четите, набавяне на въоръжение, снабдяването им с необходимите неща. Българските хъшове, с които и за които Раковски работи и дели незгодите на живота си, не могат да се явят на търга. Те сами преживяват в лишения. Останалите след смъртта вещи са закупени от румънци и така пропадат за българската история. Открил съдебната преписка по публичната продан на вещите на Раковски, с горест и негодование Никола Трайков, изследовател на личността и делото на Раковски, пише: «Тъжно впечатление прави фактът, че богатите тогавашни българи от Букурещ не са пожертвали по нещо, ако не от своя джоб,
то поне от касата на добродетелната дружина, за да откупят на търга и завещаят за градющите поколения книгите и униформата на Раковски. Позволете ми след тези няколко изречения да предоставя възможността на архиерейски наместник свещен економ Димитър да извърши за упокойната молитва в памет на Раковски. Да, това ще направя. Да, един от друг. За да започнем. Надяваме, че при едно следващо отбелязване ще бъдем повече неговите съграждани. Наистина е тъжно, че на този ден сме толкова малко. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас. Госпожо Ригова, редно ли беше днес да видим представител на гимназията, носеща името на Георги Стойков Раковски? Точно за същото и представител. Да. Точно един ученик. Някой от ръководството. По времето на за упокойната молитва, така и погледах хората и разбрах, че наистина няма нито ученик, нито директор, нито поне един представител. Какво се случва в това училище? В какъв смисъл? Това е отстъпление, форма на какво? Първо, това е повод ни да почетем този революционер, този родител на свободата на България. Това е един котленец. И за мен е, нямам думи как да го окачествя, липсата на представител на това училище, което носи името на този човек. Това беше мястото и повода учениците да дойдат, да видят, да се запознаят със самия ритуал, да отдадат почет на човека, дал толкова много за България и за град Кочел. Бях споменал в един свой коментар, че и то не случайно беше отново поради камерното присъствие на учители и ученици от това училище на патронният празник тази година. Бях отворил една скоба с много въпросителни, в която си бях позволил да напиша на едно място, че в момента се намират явно по-достойни личности в българската публична среда. Бях посочил дори името на Азис, който може би, ако стане патрон на тази гимназия, ще бъде много по-запомнен, уважаван и най-вече ще бъде споменаван ежедневно, тъй като всички знаем, че подобни изпълнители постоянно звучат в главите на съвременната младеж. Така е, ние не можем да избягаме от времето и от масовата култура, която се налага по какви ли ни е начини. Но точно пък това е мястото, аз отново се повтарям, да се върнем към корените си, да се върнем към тези, които са дали култура, дали са една атмосфера на този град, които освен атмосферата са дали нещо за цяла България. Та така, че точно по този начин, връщайки се към миналото си, към корените си, ние по някакъв начин неутрализираме влиянието на този вид култура масова, за която ви споменахте. Така че не трябва да пропускаме моментите, не трябва да пропускаме датите, не трябва да пропускаме честванията на личности, които винаги ще бъдат и ще останат в историята ни. Госпожо Ригова, колко учебен материал щяха да пропуснат днеска учениците поне на един клас, ако присъстваха на това събитие? Казвам събитие, защото едва ли може да се нарече мероприятие? Или някои погледнаха на това като мероприятие? Като погледнах времетраянето, ние повече от два учебни часа, като се има в предвид, че в рамките на голямото междучасие, тази заокупойна молитва, така че нямаше да изгубят кой знае колко, но пък щяха да научат нещо много.
Дали не погледна гражданството, в частност сектора, който обсъждаме, на това събитие, точно като на мероприятие? Дали не сме свикнали, действително, да погледнем и от другата страна на въпроса, да използваме учениците за масовка? Тази дума, която ни е позната от едно друго време. Възможно е, да. Напълно сте прав. Възможно е, но тук не става въпрос за масовка. Става въпрос за една почет към човек, който има много, за който има много какво да се каже. Това е един ритуал, който се изпълнява по принцип и сега в семействата християни. Така че няма как да бъде мероприятие. Това е нещо, което ние правим винаги в домовете си, тогава, когато почитаме паметта на починалите хора. Така че тук, освен история, много от учениците биха могли да се запознаят и с обичаи, които се правят така или иначе във всяко едно семейство. Няма нужда от масовка. Има нужда от двама-трима ученика, които да бъдат тук, които да разкажат после на своите съученици. В края на заупокойната молитва камерно присъстващият състав на опечалени остави своите свещи в едно съндъче. Може ли метафорично да обобщим, че в момента там догаря гузната съвест на котленци? Дано ни е така. Много се надявам, дано ни е така. Нуждае ли се от коментар камерното присъствие на днешната заупокойна молитва от страна на съгражданите на Георги Раковски? Не, какъв коментар. Голям мъж е, голям българин Раковски. И така като слушах днес за това как е починал и после от град на град, докато дойде до родното си място, си мислех, че той всъщност вълнува с живота си и след живота си отново вълнува. И днешното събитие също беше така штриха в неговия път. И така, да, аз разбирам, че бяха малко, но надявам се, които бяха... Достатъчна ли е думата малко? Има ли по-малко на малкото? Не. Това е интимен момент, това е духовен, душевен, как да го кажа, момент. Не може да се направи масово за се земи тук сега. Можеше, например. Живяли сме и в друго време, което просто се дигат и се нареждат всичките с свещички и половината не знаят за какво са там. Аз лично предпочитам да са по-малко, но да знаят за какво са там и искрено да се причастват във всичко, което се случва. Да, тъжно е. За мен можеше няколко ученици от Раковски да дойдат. Можеш, не всички. Да уточним, но... от гимназията, носеща името тяхното, на Раковски. Да, неговото име, защото така, де да знам, мисля, че ако аз си сложа титъл на името на някого, значи имам някакво отношение към този човек. Или де да знам, как се украсяваш с името му, пък та няма. Не знам, така мисля. Докато течеше за упокойната молитва, чувахме удара на траурната камбана. Да. Практика е в котел да се питат хората, кой? За кого удари камбаната? Кой се спомина? Дали докато бяхме долу и свещено-иконом Димитър отслужваше в текущо протичащият стандартен късно есенен топъл, да отбележим топъл ден. Котленци се питаха, за кого е тази камбана? Сигурно са се питали. Със сигурност са какво, се питали. И какво ли са си отговаряли? Да, може би в този момент умираше последния спомен, последната, как да кажа, искрица. Аз така го виждам. Дано да не съм права. Има един весел съгражданин, който няма човек от котел, който да не го познава. Да, това е Янко. Да, Янко. Да. Тъжният вестоносец. Да. Колко човека ли попитаха днес Янко, защо бие камбаната? Не знам. Със сигурност са питали Янко, сигурно. Но какво ли е отговарял Янко?
Може би ще е интересно да го потърсим, но се въздържам да правим експерименти с тези сериозни неща. Да. Но поне да помислим какво ли се е казал и самият Янко, и тези, които днес го питаха. Защо бие камбаната? За Раковски би камбаната. Кое? Не разбрах. За Раковски. Какво за Раковски? Би камбаната. Днеска ли? Днеска. Питат ме всичките хора. Знам аз всички. И какво викат, Янко? За какво би камбаната? Викам, не, няма починал. За Раковски би днеска. Днеска си има на посяда тези народ. Си видиш? Питах, кой е починал, викам, не, няма починал, викам, няма само вика за Раковски. Викам, би камат и днеска пратах за Раковски. И какво, Янко знае, другите не знаят. Да. Те ли стана? Да. Знам аз. Днеска ще има празник за... на посада си. Добре беше замислено. Не е хубаво да се говори за такова събитие, нали, добре замислено ли е или какво ли е, нали, защото е тъжен повод. Но трябва да бъдем така перфектни в тези неща. Не знам. Някак си беше интимно, тъжно беше, микс от много неща. Аз като чуш човек на този... Може ли да потърсим метафора в това съндъче, което остана с догарящите свещи до саркофага на Раковски? Дали там не остана да доугаря нашата гузна съвест пред този великан? Ами, една свежда има. Все има някой, нали? Знаете, един да има праведен Господ ще не търпи. Така е казано поне, доколкото знам. Така е. Който дошъл, дошъл. Който не дошъл, аз си отговарям по няколко начина. Не е знаел. Не е искал да знае. Или имаше е знаел, да но не е искал. Госпожо Дурмушлийска. Да, да. Имаше и, начин и се бяхме има. Постаряли. Да, да, има начини, но не мога да отговарям за другите. Аз също вчера разбрах и исках да бъда. И не съжалявам, че бях. И мисля, че и други хора, като гледат, ще кажат, ей, защо не съм знаел? И аз щях да бъда. Заключение. Виждате, че паметника на Раковски даже е останало като един градски фолклор и много често се ползва с повод и без повод. Раковски стои на център на площада, да. Но някак с възмущение е извъртял погледа си от нас. Не, той гледа на изток. Гледа на изток. Не вярвам да е извъртял поглед. Никога. Такъв мъж никога не би извъртял поглед от... погледнете живота му. Не, той не. Ние къде гледаме? Той не е извъртял. Той е направил каквото е трябвало, каквото е можал и както го е можал, според ситуацията и времето, в което е живял, той го е направил. Ние къде сме? Достойни ли сме да се кичим с табелата съграждане на този човек? Сме. Сме. Но, сме съграждани. Сме. Но, нали знаете, не можем всички да сме така велики, така да ги чувстваме нещата. Хубаво е, че той е един от големите родени в този град. Хубаво е, че костите му са дошли тук. Много хора, които искат, могат да отидат да го видят. Добре е това, че го направиха днес, всички, които са се постарали. Как да кажа? Не трябва да търсим масовост, не трябва всички да викаме ура. Просто това е едно приве, едно мило такова, лично, личен момент. Но в същото време, госпожо Дурмушлийска, всички сме патриоти, когато сме по масите, когато сме в малки компании, когато не дразнят местни държавни политици, готови сме да хванем пушката, да гръмнем, да развеем байрака, тогава какво става в нас? Тогава ли сме такива, каквито би искал да сме винаги, Раковски? Многолика е човешката душа. Многолика, странна, необяснима. Понякога сами за себе си не можем да отговорим защо постъпваме така.
така особено човърка, нали, усещането, че си част от един народ, който е родил този и този и този. Да, но не бива да се стига само толкова и до там. И да обвиняваме... До кой уши байряк? И кой мотори знак? Аз да кажа като край едно малко стихче на Славейков за котел, което е по-вярно от другото, че саби не го сече и огън не го гори. Оскотяваш. Котел, славно място. Оскотяваш от слава. Вета ръжда. Нова светлост не дава. Не. Какъв празник е днес? Че бе камбаната. Какъв празник е днес? Не по принцип празници. Тя не беше празнична камбана. Какво починал някой? Каква камбана беше днес? Ама чухте, че бе камбаната, нали? Да, чухме, че бе камбаната. Постановка ли е нещо това? Кое? Постановка. Тревога ли? Така, кога би е камбаната по този начин? По какъв начин? И по този траурния начин. За какво би е камбаната? Сигурно някой големец е умрял, дано да са умряли двама. Ако ви кажа, че тази камбана днеска би за заупокойна молитва 145 години от смъртта на Раковски. Раковски? Да. Раковски, ако станеш, умреш три пъти, като вили. Въпросът е свързан с 145 годишната от смъртта. Да. Защо нямаше никой от училище там? Ето, вие изпреварвате моя въпрос. Защото аз го видях вечерта по кабелната. Ние имаме учебни занятия, никой не ми е казал. Ние, нали, по принцип представяме. Аз пък го видях същата вечер вечерта в нощите, като си написал срам. Просто няма време и да пусна телевизия. Госпожо Радева, нищо лично, нищо лично и не искам да прозвучи, че се заяждам с вас. Но възниква веднага следния въпрос. Колко години бяхте директор на историческият музей и пантеон на Раковски, че тази дата ви бяга по някакъв начин? Тя на мен не ми бяга датата. Аз не знам дали ще има някаква изява. Освен това, нали, ако сега е момента да спориме какво честваме на хората, нали, там да не го задълбаваме. Ама ние сме в учебно време. То беше един много голям проблем, как ще се появиме на 14 април, там на 17 на площада. Нали, само с такава представителна група, защото, нали, се сещаш, че учебно време. Госпожо Радева, не звучи сериозно и най-вече несъстоятелно да не може да се отдели време за, както казахте, представително присъствие на едно такова събитие. Не искам да употребя думата мероприятие. Ама, нали се сещаш, че никой не ми е казал предварително да ми припомни, може би, нали, и в същия момент нещо наистина е пропуснато. Обаче пък да не се каже, нали, от някоя страна и те нататък. Аз това го видях с нощи със срам и ми направи впечатление, нали? И си казах, да, срама. Ама то е положението. Значи целият понеделник от 10 часа до 21.30 надписа, който канеше гражданите и обществеността на Котел да посети това събитие, тази заупокойна молитва, стоеше на екран на кабелната. Още повече, че лично аз видях и няколко разлепени на центъра покани. Еми хубаво, но аз лично пък не съм го видяла, нали? За което искрено съжалявам. Ами ако ровите, ако ровиш и търсиш виновния... Търся го, да. Може да ни се изпрати едно писъмце, нали? Подканващо, примерно. Ето музикалното училище ни изпратиха една покана за този ден на учителя. Нали, и който е пожелал, отиде. Госпожо Радева, съгласете се, това наистина е срам при положение, че Георги Стойков Раковски е ваш патрон. Той е наш патрон, а ние го отбелязваме в деня на патрона. Имаме един патронен празник. А за вас, според вас, като историк, не ли е паметно събитие кръглата 70 годишнина от пренасянето на костните останки на Раковски в Котел? Сега за паметни събития и кръгли годишнини, ние в началото на годината трябваше да пишем до Министерството за
село. И когато е с кръгла годишнина, нали, тогава е препоръчително да бъде неучебен ден. А пък следващата година, нали, аз специално гледах, обадих се в пантеона, за да попитам, нали, какви неща се очертават, но не ми казаха. Нали, видях, че 14 април, примерно там неделя ли беше. Ние сега в септември трябва да даваме информация за това какви празници ще имаме през учебната 12-13. И аз нищо не можах да кажа, нали, да напиша за 1 ноември. На 1 ноември даже скоро ми се обадиха тук и други колеги от града, не от нашето училище, да питат, нали, на 1 ноември. Викаме, на 1 ноември е ваканция, ама ние ще се организираме група. Това беше и за 14 април, че не знам дали ще се празнува на понеделника или в петъка и т.н. Го оставям отворен въпроса, нали, не можахме нищо да напишем. Госпожо Радева! Като има такъв момент, мислиме, нали, предварително за нещата и си да уточняваме. Сега, например, аз знам, че има една голяма кръгла годишна следващата година, ама не знам нещо планира ли се и кога ще ни известят. Добре, нека да не мислим и коментираме близкото бъдеще, да се върнем към факта, който по някакъв начин наистина е срамен, ще употребя думата и позорен. Аз не искам. Аз казах, че минало нещо, ние не можем да не станало, не можем да го променим. Заформа се една тенденция, в която виждаме присъствието на училището на мероприятия, свързани с Раковски, все да е по-камерно и по-неглижирано. Добре, нека да ги оставим тия... Госпожо Радева, да оставим тази бюрокрация малко по-настрани. Никой не иска от вас да изкарате цялото училище, да обявявате неучебен ден. Ставаше въпрос тук да има, както се казва, едно цвете от името на вашето училище. Едно предложение за един такъв случай конкретен. По учебна програма не може да отречете, че във въпросното време е провеждан се някъде в рамките на училището учебен час по история. Не можеше ли този час да се проведе там с 20-30 деца? Има форми и варианти, според мен е въпрос на желание и организация. Госпожо Радева, тези неща лошо се тълкуват в обществото, разбирате ли? Ами, толкова само три гледаме, ама не гледаме само три, нали, много неща са. Той има много проблеми, те не са малко. Мисълта ми е, че ако ще искаме нещо да ги предотвратим, ето, нека да ни се каже още от сега какво се планира за 1 ноември. Ми да имаме готовност по-рано да знаем, нали? Започвам за 1 ноември, вече сме си приготвили, изробила съм от едно място портрети на възрожденците. Това е правено и друга година, дано поне да го направите. Манифестацията с портретите на будителите. Ами манифестация не знам дали ще стане. Това е правено и друг път. Госпожо Радева, надявам се този разговор да изглежда убедително и обнадеждаващо за нашите зрители. По принцип казвам, да, факта не може да го промена. Съжалявам искрено, аз също, нали, съм в това число така пристрастен. И до някъде поемат и отговорност за този фал, да не го наречем с по-силни думи. А пък аз за това казвам, изпреварващо, нали, мисля,
точно съм направила една аритметика и знам за една много голяма кръгла годишнина и по един подходящ начин си мисля, че ние ще я отбележим. С две думи да обобщим след всичко казано до тук. Ще бъдем ли свидетели на подобно отношение от страна на училището, носещо името на Раковски, спрямо мероприятия и годишнини дати, свързани с тази личност? Значи, спрямо дати, ние винаги си намираме мястото да присъстваме на тези тържества, според това както върви графика на учебното време, включително и на други, освен на 14 април. Спрямо и това да имаме предварителна информация, да не се поиска, нали, и наше виждане, може пък и ние нещо да имахме да се включиме, нали, ма това да стане на време. Това аз мисля, че също трябва да се отчита. Добре, ние сме направили един пропуск, обаче мисля, че и другите могат да дадат малко разяснения по въпроса. Лично аз смятам, че не може единствено и само на учениците да се надържаме. Нали, още повече, че имаме много въпроси, които стоят все още неразрешени. Да. Има наистина много така актуални, вълнуващи проблеми. Те не могат да с една вълшебна пръчка да станат и да се слага целият срам и позор, нали, за това, че не сме почели датата на кончината на Георги Раковски, не може да бъде единствено и само на нас. Ема, госпожо Радева, съгласете се, че до някъде се припознавате в този срам. Моля? До някъде се и препознавате в този срам. Аз казах, че си го приемам, нали, за мене лично. Обобщението срам с трите удивителни, което видяхте изписано на кабелната, не беше персонализирано. А може би до някъде обществото е свикнало да гледа на присъствието на ученици на подобни формати като задължителната масовка. Има ли го и това? Ама това си го има от 50 години, нали? Какво ще направи, нали? 50 годишна практика продължава да се живее така. Добре, слагаме наистина финал на този разговор и се надяваме, че на подобни мероприятия няма да възникват нужди от подобни репортажи и коментари. Ами аз очаквам пък и да не своевременно да ни бъде представена някаква програма, нещо, съобщение, покана и такива неща. Нали? Да, дано и, дано и това да има кой да чуе. Казва, че аз съм била толкова години в музея, ама този музей пък не е за една затворена институция. Нали? Той също трябва да... А между другото, колко години бяхте директор на историческия музей? Ами то ти го пише в писието ми, ако някой се интересува. Господин Мерджанов, каква е причината традиционното честване на 14 април, рождената дата на Георги Стойков Раковски, да бъде преместено, т.е. отложено за 19 април? Днес в навечерието на Възкресение Христово паметникът на Раковски е отворен само за поклонение. По утвърдена вече традиция, всяка година на 14 април отдаваме по достоинство почет и признателност пред високо родолюбивото и саможертвено дело на Георги Стойков Раковски. Така че музеят винаги на тази дата отваря вратите, за да могат котленци, а и гостите на котъл, да изразят признателност пред високо родолюбивото дело на този велик българин. Лично на мен ми е известна поради каква причина тази утвърдила се вече историческа дата е подвижна, т.е. да бъде решено празниците, тържествата, посветени на 191-та годишна от рождението на Раковски, да бъдат организирани на 19 април. По някакъв начин потърсено ли е експертното мнение на вас като ръководител на тази културна институция?
като органът, който по някакъв начин е и патрон на този празник по смисълът на това, че гробът, костницата и самият пантеон на името на именитият Котленец е при вас. Ако питате моето мнение, аз съм категоричен. Не би следвало да има подвижност по отношение датата 14 април. Мисля, дори, че съм категоричен. Дори това да е по някакъв начин съобразено с най-големият християнски дори празник. Дори това. Господин Мерджанов, ще ви изненадам, но от отварянето на вратите сутринта на пантеонът на Георги Стойков Раковски в 10 часа, нашата телевизия започна провеждането на един социален експеримент. На подходящо място беше монтирана камера с изглед към входа на пантеонът, съответно и паметникът на площад Възраждане. Без прекъсване тази камера снима до момента, в който с вас след малко ще затворим и вратите на централният вход. Без да знам като лице, което осъществи този експеримент, какъв човекопоток днес на 14 април премина през пантеонът на Раковски, за да се поклони пред неговият рожден ден, може ли да коментирате с едно допускане, каква част от преминалите днес ще бъдат съграждани на Раковски, т.е. котленци? Вероятно нашите съграждани пак биха споделили, че лошото време им е направило шега, за да не могат на този ден да бъдат пред саркофага на Раковски и да изразят своето преклонение пред високородолюбивото дело на техния съграждане. Наистина пантеона, т.е. експозиция Котленски възрожденци беше посетена от посетители, но ми направи впечатление, че голяма част от тях бяха така външни хора, наистина българи, с родолюбиви чувства, с така родолюбиви пореви на този ден да отдадат своята признателност пред делото на Раковски. Възможно ли е да се окаже, че днес, според записите, които успяхме да направим, пак казвам в аванс, тези записи все още не са прегледани, нито един котленец не почете великият Раковски? Сега не бих казал нито един, имам предвид, че служителите на музея... Нека тях да не ги броим като служебни лица. Те са котленци, да, те са котленци, но някои от тях, въпреки че днес им беше почивен ден, бяха пред саркофага на Раковски и положиха светлия знак на признателност. Ако изключим тази категория, възможно е, на вашите колеги, възможно, ще ви очуди ли този факт, след като го констатираме от записа? Миналата година наистина бяха мобилизирани усилията на музея за едни сериозни исторически четения и когато видях, че залата беше празна, повече бяха външните посетители, хората, които бяха дошли от София и от така различни краища на страната, да отдадат почет пред делото на Раковски. За съжаление, наистина нямаше наши съграждани, които да присъстват на тези исторически четения. Пък и не се е учудило. Като човек, който се занимава професионално с история и самата тя вече е станала и негова съдба, с една дума, как ще окачествите едно такова отношение на котленци? Има ли точно дума за това? Да, няма да бъда толкова силен. Бих казал незаинтересованост и неуважение. Думата нихилизъм вписва ли се в вероятно, тази няма, картина? Вероятно няма да я разбират. Няма да я разбират. И все пак цел на този репортаж ще бъде и да образоваме тези, които може би не знаят какво е 14 април. Сега е моментът. Знаете ли, имаше така деца на 5, 6, на 7 години, които бяха дошли в експозицията със своите родители. Те дори си поручиха беседа. Искаха беседа, за да могат да разбират така и за историята на град Котел, и за това колко възрожденци е дал този град. За приноса на град Котел в национално-освободителните борби на българския народ. Лично на мен това ме достави голямо удоволствие и на няколко пъти така придружавах тези родители със своите деца, които искаха да разбират какво е мястото на град Котел, какво е Котел за България. И накрая, обяснете, що е нихилизъм, за да го разберат тези, които ще чуят за първи път тази дума.
Вижте, ако трябва да тръгнем от нищото, защото нихилизъмът е свързано точно с това отричане, но не бих казал, че точната дума е нихилизъм. Пак ви казах, значи нихилизма няма да оправдае неявяването на когниции годините преди това. Може би потопени в така собствените си грижи, в собствените си проблеми, вероятно ще кажат, да, времето не беше подходящо. Вероятно чисто битови са причините котленци на този ден да ни бъдат на това място, където сме в момента. Последно, оптимист ли сте след обработката на този материал, като изключим вашите колеги, че ще има поне един котленец? Дайте една прогноза. Аз мисля, че трябва да бъдем съпричастни към нашето минало, защото не знам, не само котленец, но и всеки българин, как би погледнал на настоящето, да не говорим и за бъдещето, ако не обърне поглед назад към миналото. Не се гради настояще и бъдеще без този мост, който да съществува към миналото и настоящето. Без минало няма история. Това е нашето призвание. Така, историческото ни присъствие, историческата памет да се поддържа жива. Благоприятно Бога и Божие дело е си, Богородице, без небесни
Благословен си Господи, научи ме оправданието има. Аллилуйя, Боже ми душа моя, Боже лати судбитве на всяко время. Сърце мое, посвидението я, а не приговинствам. Аллилуйя, печала прият ми от грешник, оставляш и закон Твоя. Амин. Аллилуйя, Господу помогни все, Господи помни. Илуй, благословен Бог наш, дани и пристои во веки, молцем се святим, Богим и живо, творящим Твоим духом. Имя Господи, за небихам, и яко ме насолане оправдани Твои не заби. Помилуй ме, Господи, Твое съм аз, и Сину, и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Помилуй ме, Господи, и Господу помолим се, Господи, помни. Илуй, благословен Бог наш, сени и присну, и во веки веков. Амин. Скърбите, както и другите, които нямат надежда. Щоко вярваме, че Исус умре и възкръсна, Той починете в Исуса. Бог ще приведе с Него.
Прочие това ви казвам, че Словото Господне, че ние живите, като останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починалите. Сам Господ с повеление, при глас на Архангел Петрова Божия, ще слезе от небето и мъртвите у Христа, ще възкръснат първо. После, ние останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха и така винаги с Господа ще бъдем. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудрост простоша Святаго Евангелие, мир се, да внимаваме. Рече Господ на юдеите, които бяха дошли при Него. Истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вярва на Бога, който ми е пратил, и има живот вечен, и на съд не дохожда, а е минал от смърт към живот. Истина, истина ви казвам, иди час и дошъл вече, когато мъртвите ще чуят гласи на Сина Божий, като чуят, ще оживеят. Защото както Отец има живот в себе си, тъй дари на Сина да има живот в себе си и даде му власт да извършва и съд, защото е Сина човечески. Не дейте се чуди на това, защото иди час и дошъл вече, когато мъртвите ще чуят гласи на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си, както слушам, те и съдя. И моят съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. Слава Тебе, Господи, слава! Владеле, Стойко Враковски, който се всяко е прегрешение, Боже и небо, лено, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, и луй, як Господ Божи е правни, опокоя, а Юция, Господи, помилуй, и луй, милости Боже, Царство Небесно, благодарение ви, Бог Христа, безтепно, дай Господи, Господа помоли все, Господи помин, и Луи, благословен помин, и ако не се воскресенье, живо и поклон, послушай на Твоя, Георги Святой Богоски Христе, Боже, нещо да висовам, са на стоп безначален, Твоим Отцем си светим и благим, животворящо Твоим духом, нини присно, и во веки, а веко. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, обувание наше. Слава Тебе, слава Отцу и Сину Святому Духу. Нили присно и во веки, веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, Светския Бог наш, който владее на живи и мъртви, възкръсва от мъртвите. По молитвите на своята всепречиста, непорочна света, майка ми сте слава и се хвала, не апостоли, но преподобните Богослужители на всички свои свети. Да настане душата на присъна своя раб, Георги Стойко Браковски, сред на праведни, докато от на Авраама да пристигна праведните и нас да помилува. Що е благ човек, любовец, амин. В облажено успение и вече покой продаж, Господи, усобши го раба Твоего, Георги Стойко Браковски, и сътвори му вечная памет, вечная. Amen. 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 Amen.
щяваме да се съберем тук, както и много пъти е било. Бая години вече направих в Котел, съм бил свидетел на такива събирания. Използваме тази велика личност, Георги Стойко Браковски, събираме се пред клените му останки и си въобразяваме, че като го споменем в предизборните си кампании, допринасяме нещо за нашето общество. Ето виждате сега, когато наистина трябва да отдадем някаква почет, не да използваме името му, а почет към него, то колко се отзоваха да я отдадат тази почет. Веро, за упокойна е молитвата в други времена, ако бяхме живели в някакъв по-добър строй, може би щеше тази за упокойна да бъде по-радостна. Защото той се е борил не само за свободата, материалната свобода, той се е борил за духовната свобода най-вече. Той е човека, който възвърна екзархията, спомогна да бъде възвърната екзархията на Българската православна църква. Е, тогава България е просъществувала, защото е имало само една партия, в която всеки трябва да вярва. И това е била партията на Исус Христос. Българската православна църква, обединяваща всички, които вярват в спасението. Няма да обръщаме сега в политически пропаганди. Нещата просто да се поднесем цветята към тази светла личност и да се задаваме така вътрешно въпроса: къде е българският народ? Къде е националността? Къде е този, който сега в този век ще се нарече: аз съм родолюбец, след като сме забравили ето тези хора. Бог да прости, Царство Небесно, на Георги Стойко Браковски. В 9 октомври 1867 година, 2 часа полунощ, умира патриарха на българската национално-освободителна борба Георги Стойко Браковски. На следващия ден, 10 октомври, той е погребан в гробището, в Букурешкото гробище Щербан вода. Но неговото желание през целия си съзнателен живот, неговият прах след неговата кончина да не се смесва с други народи и инициатива от живи поборници след освобождението, започват инициатива, точно това негово желание да бъде удовлетворено, изпълнено и неговите кости да почиват в България на българска територия. На 2 юни 1885 година инициативният комитет от русенски ополченци, начало с Димитър Ризов, капитан Коста Паница, започват изваждането на костите от гроба му в Букурещ. В Българската църква в Букурещ е извършена служебна богословска литургия. Кости са поставени в това ковчеже и с влак от Букурещ до Гюргево тези кости са пренесени в това ковчеже.
От Гюргево е натоварено самото кръчежи на кораб и оттам през Русе, Свещов, Долом с кораб преминава тази процесия тържествена, като на всеки един град корабчето спира и там траурен камбанен звън оповестява, че кости на велики родолюбец идват в България. От Лом през Берковица на 7 юни 1885 г. кости пристигат в София. Тогава митрополит Климент произнася реч и костите пристояват в църквата Свети Крал. Ето на този фото се вижда най-добре тържествено как на 10 000 българи посрещат костите на великия родолюбец. Пристояват в Свети Крал от днешната Света неделя в църквата. Но желанието на неговата сестра Неша Раковска, Неша Стойкова, е костите на брати да почиват в място, където той е роден. Затова тя и други котленци, живущи в София, са неспокойни, че костите се намират в София. Затова започват една... започват процеси, различна инициатива за пренасене от София в котел на тези кости. На 24 октомври 1942 година костите са пренесени вече в подбалканския път през Стралджа и идват в котел. Тогава учители от местното столарско училище изработват този дървен саркофаг, поставен в църквата Свети Петър и Павел. И така самите кости престояват в котел в църквата Свети Петър и Павел до 1981 година. Тогава, по случай 1300 години от създаването на българската държава, правителството решава, че трябва да бъде построен пантеон за този велик патриарх и на 10 октомври 1981 година едноименният пантеон отваря врати. Два месеца преди да бъдат положени костите в пантеонната част, специалисти от Института по морфология при Българска академия на науките извършват реконструкция, антропологична реконструкция и доказва, че костите, намиращи се в това ковчеже, са на великият българин Георги Стойков Раковски. Така след 10 октомври 1981 година пътят на кости на Раковски спират и те завинаги са положени в едноименият му пантеон. Благодарим всички, които бяха днес с нас и отдържиха паметта на Георги Стойков Раковски. Да се надяваме, че при едно следващо отбелязване ще бъдем повече неговите съграждани. Наистина е тъжно, че на този ден сме толкова малко. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас.